Официални гости на тържеството бяха заместник кметът на община Видин Борислава Борисова, председателят на Общинския съвет Геннади Велков и кметът на село Кутово Живко Недялков. Пред местния храм Свети Свети Петър и Павел бе отслужен тържествен водосвет за здраве и благоденствие. Оттам тръгна и празнично шествие, водено от гостуваща група гайдари от град Пещера и деца облечени в национални носии. Към него се присъединиха самодейците от четирите състава веселие от градовете Стара Загора, Хасково, Средец и Берковица. Официалното откриване на фолклорната проява бе на площада на селото. За мен е изключителна чест да ви приветствам с добре дошли от името на танцов клуб Веселие и лично от мое име. За нас е удоволствие да ви посрещнем като домакини на това прекрасно събитие. Тази среща е форум на вечното, неподправено и истинско изкуство, наречено фолклор. Една от тези мощни сили е и нашият български фолклор. Народните танци пазят не само миналото, но те са и мост, по който минават поколенията на бъдещето. Благодарение на вашите изпълнения, идващи от сърце и душа, вие показвате колко сплотен и талантлив народ сме. Продължавайте все така всеотдайно да представяте цялостната народна култура, такава, каквато е древна и велика, отворена към бъдеще, нашата музика, нашите танци, нашите облекла. От името на ръководството на община Видин, заместник кметът Борислава Борисова поднесе поздравителен адрес. За мен е удоволствие от името на кмета на община Видин доктор Цветан Ценков и лично от своя име да ви приветствам с добре дошли на третата национална среща на танцови състави Веселие и приятели, на този хубав християнски празник днес, денят на вяра, надежда, любов и тяхната майка София. Позволете ми да ви поздравя и за организацията на това голямо събитие, което вие превръщате в традиционно. Да ви поздравя, че съхранявате християнските ценности, фолклорното богатство и по този прекрасен начин го предавате на поколенията. Пожелавам на всички вас да сте здрави, все така усмихнати, да носите в сърцата си народното творчество и да бъдете заедно винаги, както днес. На всички делници и празници! Като символ на надеждата и вярата в доброто и светлината, от празничната сцена деца пуснаха бели гълъби в небето. Нашите гълъби са бели, а бялото е цветът на чистотата, невинността, непорочността. Смята се, че гълъбите приличат на ангели, които летят нагоре към небето с благодат и сила. Дошлите на празника се насладиха на талантливите изпълнения на танцовите клубове Веселие и на видинския ансамбъл за народни песни и танци Дунав. Thank you.
Специални гости на събитието бяха народната певица от Румъния Мариана Капитанеско и популярната наша фолк певица Райна, които изпълнаха едни от най-известните си хитове. Разширен репортаж от колоритното фолклорно събитие през почивните дни можете да видите в предаването «Актуално» в сряда след новинарската ни емисия.